Кръстосвай моретата с великата Лана Лонгбиърд. Следва по Cartoon Network. Лятото е тук. Побързай! Времето изтича! Да, по-бързо! Пригответе барбекюто. Топнете се в басейна. Поиграйте навън. Той идва! Почерпете се със сладолет. И се молете да не бъде твърде горещо. Готово! Излизайте! Добре, хайде! Това лято гледайте Гъмбъл всеки ден. Тук по Cartoon Network. Време е за рекламна пауза. Открий семейните ни предложения и спестявай с Kaufland. Вземи 10 яйца за евро и 95 цента. Прясно мляко Димитър Маджаров за евро и 49 цента. И кисело мляко Саяна 2 броя за 81 цента с Kaufland Card Extra. Открий още топ оферти в брошурата ни със собствени марки. Kaufland. Понякога лошата миризма остава в дрехите дори след изпиране, докато не пробваш новия Savex Premium. Savex изпира в дълбочина отлаганията от пот и себум и прави прането видимо по-чисто, видимо по-бяло, видимо по-свежо. Новият Savex. Виж разликата. Раните само чакат да дойде лятото. Мишо е с болезнен градински загар. Вая е по-печен от всякога. А племенникът пак е жертва на насекомите. Не знам какво щяхме да правим без възстановяващата сила на Цикатридина спрей. Цикатридина спрей облегчава след първото нанасене и ускорява зарастването при 95% от запитаните потребители. Супер помощ за изгарянията и раните на моето семейство. Цикатридина спрей от Натурфарма. Вземи по-изгодно сега с нашето специално предложение Цикатридина спрей мас плюс компактна упаковка Цикатридина мас. Чули за новата тоалетна хартия Емека с екстракт от алоe вера. Осезаемо, плътна и все така впечатляващо здрава. И толкова мека. Най-нежната е мека до сега. Емека. Изгодна, здрава, мека. Гърло, щом те заболи, Джуниор Ангин вземи. Джуниор Ангин. Близалки при болно гърло. За деца над 3 години. От Фионикс Фарма. Ние доставяме здраве. Видяхте ли новите кубети? Те са с по-големи купчета. По-хрупкави и по-вкусни. Епик! Кубети. Новите епик купчета. Това беше рекламната пауза. Nu bliver det underligt. Gumball's forunderlige verden kommer om lidt på Cartoon Network. Чакай, това е новата поредица парк шоу изгубените видеозаписи. Това са Мордекай и Ригби. О, да! В невиждани епизоди на парк шоу. Много вкусно! Това е страхотно! Йо! Нямам търпение да ги гледам. Кога ще го направим? Отново! Не пропускай новата поредица парк шоу изгубените видеозаписи. Днес по Cartoon Network. Време е за рекламна пауза. Гърло, щом те заболи, Джуниор Ангин вземи. Джуниор Ангин. Близалки при болно гърло. За деца над 3 години. От Фионикс Фарма. Ние доставяме здраве. Преобрази себе си и открий над 1500 топ марки за всеки повод. Сега в About You. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. Banana. Миньони и чудовища завладяват KFC. Открий новата серия Миньони и чудовища с 5 минифигурки за събиране и залепване навсякъде. Очаквате чудовищно забавление. Миньони и чудовища. Само в кината и в KFC. Днес ще бъде най-хубавият ден на света! Нов трейлър. Вече онлайн. Едни от най-неизследваните мистерии във Вселената. След мен! Само в кината, 6 ноември. Имаш чувството, че всички те дразнят нарочно? При стрес тялото губи магнезий. Затова ти трябва Магнерот. Магнерот съдържа магнезий и уротова киселина за по-добро усвояване. Магнерот. Атакувай стреса. Магнерот е лекарство без рецепта за лица над 6 години. Съдържа магнезиев уротат дихидрат. Преди употреба прочетете листовката. Това беше рекламната пауза. Коя е тя?
Лана! Лана! О, гнил чипс. Тя се отправя на морски приключения. И да, ще бъде забавно. Или хаотично. Да разберем кое. Съжалявам. Лана Лонгбиърд. Нови епизоди днес от 16:45 тук по Cartoon Network.